матч, който може да изпрати Локомотив на първата позиция във временното класиране. Матч, който може да прати Хебър още по-напред. Сега десетката на Локомотив Джовани. Най-опасният, най-атрактивният футболист в черно-бяло от началото на сезона. Футболистът, който собственоръчно е помогнал с отбелязването на 7 гола за Локомотив в атака. Добро развитие. Джовани ще може да стреля 1-0 за Локомотив. 3 минути след началото на двубоя. Перфектен старт за Александър Томаш и компания. И кой, ако не Джовани, да бъде в центъра на събитията, да бъде човекът под прожекторите. Той изпрати добра топка в наказателното поле. И отново свободата, с която Джовани действа, за да може да навлезе в рамките на наказателното поле там. На отношение баща-син, той каза, че на терена няма подобно нещо. На терена са футболист и треньор. Възможност за Хебър 1-1. Голяма пробойна в защитата на Локомотив Пловдив. Динко Хоркаш принуден да извади топката от своята мрежа, а Хебър изравнява резултата скоропостижно. Втори гол за Георги Николов, след като дойде в Пазарджик. Виждаме работата, която свърши младият футболист в битка с Ангел Лясков. Подаване дошло от един от централните бранители Жоао Сеско и тук. Липса на разбирателство между Динко Хоркаш и Ангел Лясков. Мискомуникация, която позволи на Георги Николов да се вклини между двамата и с доза хитрост, може би с по-добро позициониране. И едно докосване към Георги Минчев и изненада абсолютно всички в зелено в защитата на Хебър. Ангел Бастунов, добър пас към Никола Спене. Спене нахлува по левия фланг, търси подаване, стрелно височина, 2-1 за Хебър. Изглежда сякаш Хебър намери своята деветка, това е Георги Николов. Адмирации за подаването на Никола Спенев. Средно на височина топка, която до перфектност бе прецизирана към точния адресат. Първо с нея се размина в този момент. Възможно за Локомотив от статично положение да затрудни Матвей Игонен и отбраната пред него. Чувание за топката. Хорке Сегура и Калян Костов изглеждат като най-опасните футболисти на Локомотив. Удар и това е 2-2. Именно Калян Костов и може би с доза шанс той поднесе изненадата, след като не прати топката с глава на Хебър и Локомотив Пловдив. Ето къде дойдоха проблемите за Хебър. Топка на Хебър и Локомотив Пловдив. Ето къде дойдоха проблемите за Хебър. Топка на границата на вратарското поле и огромната точност, която позволи на двама футболисти в черно и бяло да атакуват топката. Истински късмет е, че при първият удар Георги Минчев не успя да оцели топката. Тя в последствие се отби в Димитър Илиев. Вижте само. И Димитър Илиев, може би с една от най-неочакваните си асистенции за младият Калян Костов. Подавания между линиите. Сега един такъв пас, Димитър Илиев с перфектно обръщане и завеждащо подаване към Николай, по-скоро към Джовани, а Николай Николаев с добрата позиция. Отново теренът направи така, че футболист да загуби топката. Възможност за Локомотив, 3-2. Отново обрат в този двубой. Георги Минчев при пасът на Джовани. Възможност за Хебър, града, Георги Николов, хетрик! Изгрява ли нова звезда с номер 9 в българския футбол? Георги Николов с 3 гола в рамките на едно полувреме. Без никакви уговорки, без никакво съмнение. Тези 45 минути игра тук на стадион Георги Бенковски. Отбеляза за Лото. Сега отново внимание пред вратата на Игонен. И отново топката попада във вратата на Хебър. Какво се случва на стадион Георги Бенковски?
човекът, който смени Калян Костов, а именно 20-годишния Ефе Али в прегръдките на своите съотборници. Локомотив Пловдив вкарва четвърти гол. Акуратно е да кажем, че Хебър за четвърти път се пропука в рамките на едно полувреме. Карлос Окене вече отвъд тези минимално добавени 360 секунди и удар за Хебър. Браво в обятията на Динко Коркаш. И това бе последното действие в този луд матч на стадион Георги Бенковски. Можем само да си пожелаем още подобни сблъсъци.